И здравейте хора, аз съм Макс БГ и днес тук разцъкваме най-новата ни поредица, която се казва Рафт. И е бас якото, не знаете какво е Рафт. Ако сте се сетили какво е Рафт, в момента го играем. И няма това кръг, че оправих сега. Нали, яко си. Тъпах поне половин час, ще стъпи на стойки и играех. И сега ще се върна. И хора, извинявайте за лекото прекъсване. Вече ще оправих това, докъде бях стигнал. Докъде се бях оправил. Така имаме. Найс. Няма го щупа. А това? Ще го чупим 3 години обаче. What? Я да гледам. Аз да гледам. Ето, оправях го. Оправях го. Така, почваме. What the fuck? Това е готвен силтъчки, едно. И някакви дрежки, легло. Тук сега си сложим тези брони. Окей, това са ни дрежките. И торче, върица, още дърво и съм хилт, така, перли, дърво, 2 саплинга, така, още ендър перли, компас, 3 TNT-та. И шишата, обикновено празни шишата. По най-готвения начин всички шишата са празни. Аз си кефа. Там печка, аз си кефа. А там е монстр. Там... О, там виждам. Там има нещо. Няма да помня. What the fuck? Чест! Искам го. Чакай. Да си напълним едно 6 вода. What the fuck? Така. Шпиним малко шата. Плъчко вода. Пием вода. Пълнахме шата от морето. Води и пием. Направим тъй. Пиме. И да, дами и господа. И да, така. Искам да умея там. Искам честа. Искам едно честа. Чакай сега, всичко е в мене. Трябва да почека отварям този чест. И разцъкваме така едно легло. И всичко е готово. Не знам хора. Още много ми е едно 6 вода. Доста хубаво. Чеса. Този Ender Chest ще бъде взет. И не знам.
Остров, дами и господа, има остров тука, в който ми свършват ми луковете и ще си помидори аз. Так. Тъй. И стигнахме. Са... Ами да, господа, това ще е рафт. Ще стане така някакво. Ще вземе тия дървета. Имам точно по-добре ще светя моста, защото не съм без момчета. Опа, и да хора, аз бях Макс БГ и довиждане.